Велико Търново спортна зала. Любимия ми град. Велико Търново, мадафака. Турнето на Soul Hunters. Това беше турнето на Soul Hunters в провинцията, свършва в Търново. Обиколката започна от Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Търново. Утре се прибираме в София и в София ще се раздават много слушалки на много готини хора, така че следете какво се случва във Facebook. Харесвайте ми страницата, да не ви намирам. И ще тръгваме ли към София, а? Айде си ходим към София, че си е майка четвърти. Леле, какво става тук?